ще станал заребил той, като и прескачал и тя, пък да дойде баба ще стана. До вечерта цялото село ще знае. Браво! Браво, ама пък той пък... Да не е прескачал, да? Точно тъй, ама на пусто. Чуждото по-слабо. Да. Има млада булка там. Ще е прескачал, ама нека сега да ми се смеят. По-намалко се взема, по-намалко. Мамо, тази вечер ергените какво направиха, то няма и ергените Добър вечер! Тук мами! Има! Красиви са момите! Добър вечер! Его и ергените, водата стринала и ергените! Дъжди! Кажи, мамо, това е ергените! Я ще ни трябва на кухарките да ги пожете! Какво искате да пустим да коли? Как ще измачкаш кухарката пътила? Я да почна от теб. Я опитай винцето. Па да кажеш добра ли е реколтата. Малко ще е така. Не е ли като мене? На мене прилича. Я помогни тук, помогни. Мелките си, че регенът не се мерка да си дямкал. Я, мамо, ти ми почакай се. Тази година е огата година. Ами тъй, наливай цена. Учите и ви на седянката ще помагаш. Дай. Ще наплетем коски и да лежим цяла зима на тях. Къде ми пусна кълбоса? Бърка ми плечата. Тъй. Я настрина, живи и здрави, ясно, бъдъчето са ни червени са. Може да стане пък нещо. Айде, опитайте по-нагоре. Срамливи моби. Чакай, ще дойде Ергенът, пак ще ни сбърка в плечата. Ще обърка ми плечата. Добър вечер! Добре си дошла, Стрига! Не съм дошла да се карам, ама търся наша стана. Няма я. Легнала, ама в кривата я няма. Къде отишла, дойдох да видя. Тук седянка чух, че ще има. Да не се я скрили някъде? Ами, не е да скрила. Къде? Няма Има и други седянки в селото. Я посети, Стрино. Я посети. Полека да не падне да щупи нещо. Полека, бабо. Полека. Ти много клюки знаеш за селото, ама айде, посетни. Разкажи нещо. Трябва да се знае как. Посетни, почини. Пак тя ще си дойде стана. Ще си дойде. Пак като... Като пристане някъде, ще тропни ми 6 години и тъй ще. Не свитли в Ергена, най-добре. Давай. Той ма лъжа. Стрино, я
почерпя. Ще стоиш на нашата седянка. Тя стана, ще се прибере. Ма Стрино, мотланската ракия съм ти наляла. Певахка ли? Какво е станало, баба? Ти не знаеш, ама аз сега ще кажа. Аз се заминавам вече. Пак На си не знае. времето на моята младост се любихме с твоя баща. Той взема майка ти, пък мене ме излага. Нищо от тебе, нищо. Стрино, то е минало, ма. Я да се почерпя. Я си сравни. Сравни, опитни. Айде само Да да те я опитай. опитам пък на баща ти ракията. Лека да не я напиш много бабичка дома. Тя май ще повтори. Ще стане, ще стане. Сварих баща ти. Много добра. Ще забрави дядото. Ще забрави стана. Да сравни още малко.